Не знам дали ще се виждам на записа. Надявам се да се виждам, да. Добре, днес правим Сарасвати практика. Още сме в духа на пета чакра, която започнахме в неделя. Сарасвати, богинята на мъдростта, в едната си ръка държи книга. Книга, това символично, че тя е измерението, от което идва истинското знание. Непреходно знание, не мнение, не хипотеза, не каквото и да било, което днес го има, утре го няма, а знанието за самата природна разумност, в крайна сметка. Това ни дарява Сарасвати и ни учи да се научим да преразглеждаме и надрастваме ограниченията на нашия интелект и натрупаната в него информация от миналото, външния свят, насъдена и така нататък. И да се докосваме до едно измерение на вътрешна тишина, където просто да попиваме природната разумност и да получаваме и интуитивни послания от тая разумност, която е вродена и в нас. За целта трябва да балансираме мозъчните полукълба. И аз да си включа микрофона. Окей. Сядаме удобно. Разтъркваме длани. Събираме ги в центъра на гръдния кош, затваряме очи, обръщаме сетивата навътре. Позволяваме на дишането да стане плавно и да се задълбочи по естествен начин. Осъзнаваме усещането за тялото си отвътре и съзнателно отпускаме стегнатите места, лицевите мускули, раменете, всякъде, където усещаме. И ще изпеем заедно едно ом. Дишваме. Отваряме длани, дясна ръка показалици, среден в междувеждието, вдишване през лява ноздра. Само през лява вдишваме и издишваме. Наблюдаваме въздушната струя, нейния поток. Влиза през ноздрата и излиза. Започваме с безименния лява ноздра и наблюдаваме дишането през дясната.
вътрешна яснота. Последен рунд. И след издишване през лява ноздра се връщаме към естествения ритъм. Пускаме дланта и наблюдаваме ефекта. Сега спираме дланите една срещу друга, върховете на палците се опират в междувеждието. Издърпваме рамене назад, повдигаме гърди, фокус в междувеждието, капалабати, огнено дишане, активно издишване, рязко прибиране на пъпа навътре, динамично. Следващите 2 минути, изстрелвайки енергията, активираната енергия от пъпа нагоре към междувеждието, седалището на нашето ясно виждане. Продължаваме. Последни секунди. Лицевите мускули са отпуснати, само коремните активираме, за да изпомпаме въздуха навън, да изстреляме енергията нагоре. Последни 4, 3, 2 и вдишваме дълбоко. Оставаме на задържан въздух, фокус в междувеждието, заключено тазово дъно. И издишваме. Вдишваме, отваряме лакти, отваряме длани, отваряме гърди. През уста издишваме. Лактите в пъпа, дланите в юмруци. Издишваме цялото ненужен багаж. Целият шум на ума. Цялото напрежение от тялото ни, от енергията ни, от психиката ни. Няма нужда от мислене, от анализиране, нека аналитичният ум да си почине за малко и да останат само чистите възприятия. За уникалността на всеки миг и всеки дъх. И вдишваме. Отворено сърце, отворени длани, оставаме, изстрелваме нагоре енергията към междувеждието.
Замрели се, връщаме към центъра, събираме длани пред гърди. Установяваме се в сърцето, в знаещото сърце. От мислещия ум към знаещото сърце. Отворени сетива. Сетива за природната разумност. Мъдростта, която носим в себе си. Отвъд всичките понятия, категории и кутийки на обусловения ум. Нека да събудим тази разумност в себе си. Уникалният начин, по който природната разумност тече през нас, да се превърнем в чист канал, да разтворим всички прегради, всички натрупвания, да станем чист канал. Започваме Хатхари комплекс за балансиране на мозъчната полукълба. Разтосваме пръстите, слагаме ги отзад на тила, отваряме гърди, отваряме лакти, бърдичка нагоре, тук казваме хат. Преобняме гърба, бърдичка надолу, лакти се събират. Хари. Хат. Хари. Хат. Хари. Хат. Хари. 3 минути. Хари. Хат. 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 Хари. 30 секунди. Хари. Хат. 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 Хари. Вдишаме. Изправяме гърба, издърпваме рамене назад, лакти страни, фокус между веждите за включено тазово. И издишваме. Пускаме длани, стабилизираме дишането. Дълбоко през носа. Стабилизираме енергията, безмълвно наблюдаваме. Открепваме очи леко и се фокусираме във върха на носа. Капалабати, огнено дишане с Насикагра мудра. Фокус във върха на носа.
Изстрелваме енергията към междувеждието, заключваме тазовото дъно. И издишваме. Стабилизираме дишането, стабилизираме енергията. Дишваме дълбоко. Следващ вариант на Хатхари. Длани на раменете, лакти на нивото на раменете, хубаво изправен гръб, повдигнато отворено сърце. Вдишваме, усукваме надясно. Хат, наляво, Хари. 3 минути. Хат, Хари, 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 хат, Хари. Хубаво издължен гръб, отворено сърце. Хат, Хари, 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 хат, Хари. Намираме единство в дуалността на проявения свят, когато човек е мъдър. За него вече дуалността не поражда конфликт, защото той вижда и усеща единството в основата на всичко. Хат, Хари, хат, Хари, хат, Хари, хат. Последна минута. Хат, Хари, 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 хат. Супер активиращ комплекс, който да ни изведе извън собствените ни прегради и ограничения, обусловености. Хат, Хари, хат, Хари, хат, Хари, хат, Хари, хат, Хари. Да балансира и да пречисти цялото ни същество. Хат, Хари, хат, Хари, хат, Хари. Вдишваме. Изстрелваме енергията към междувеждието. Заключваме корена. И издишваме и позволяваме естествено да се появи посоката, в която да завъртим пъпа в кръв, за да интегрираме енергията, която генерирахме с последната крия. И се връщаме в центъра. Дишаме дълбоко през носа. Стабилизираме се. Потягаме ръцете малко по-високо от диагонал нагоре, 4 пръста събрани, палците отделно, хубави активни изпънати пръсти. Крия за пречистване и активиране. С десен лакът удряме гръдния кожа, вдишваме през носа. С ляв издишваме през уста. Вдишване през носа, издишване през уста.
безкръвни пред дуалността на живота, безпристрастни, неутрални. Пускам съпротивата, сливам се с потока. Тази крия активира много силно детоксикиращи процеси. Активирайки, раздвижвайки лимфата по мишниците. Последни секунди. И вдишваме. Изтряваме енергията към междувеждието. И издишваме. Дишаме дълбоко през носа, стабилизираме. Отваряме краката, разтръскваме, потупваме, движваме стъпала, влезени. Потупваме с меки умруци, тялото отпред, отзад, да активираме този детоксикиращ процес. И последната крия от този седнал комплекс прибираме отново краката пред нас. Трети вариант на Хатхари. Събрани пръсти, плани една срещу друга на нивото на раменете, очите отворени и фокусирани в точка пред нас. С хат. Свити лакти, извинявайте, свити лакти, длани напред. С хат. Длани една срещу друга с хат, кръстосваме десен пред ляв, с хари ляв пред десен. Способността да виждам нещата в истинната им същност. Хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат. Отворени очи без да мигам 3 минути. Хари, хат, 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 хари, хат. Хари хат, хари хат, хари хат, хари хат, хари хат, хари хат, хари хат. Сарасвати се изобразява седнала върху лебед. Символизира това, че тя има такъв интелект, който може да отдели истинното от неистинното, така както лебеда може да отдели млякото от водата. Хат, хари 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 хат,
хари, хат, хари. Последни секунди. Хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хари. Хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат, хат, хари, хат, хари, хат, хари, хат. И вдишваме. Изстрелваме енергията към междувеждието. И издишваме, пускаме, дишаме дълбоко, стабилизираме. Безмълвни наблюдатели, тази вътрешна активация. И бавно се отправяме на колене и длани. С котка крава ще интегрираме новата разумност, която събудихме в себе си. Дишваме, отваряме гърди, издишваме, заобляме. И модифицираме, може да пускам бедрата напред. И след това с издишване да сядаме назад между пети. Или каквото тялото ни има нужда. Нека се научим да го слушаме, да го усещаме. Може да завъртим таза в кръг. Движението следва дъха, намираме си нашия ритъм. Обръщаме посока, за ако сме били в кръг. Дланите са малко по-настрани от раменете. Вдишваме, усукваме надясно, поглеждаме и вдигаме десен крак. Издишваме в центъра. Вдишваме наляво. Издишваме в центъра. Вашето място на дланите, може да обърнете пръстите навън, пръстите навътре, китките навън. Да ги разширите малко. Последен път на всяка страна. И длани една върху друга, чело върху тях. Поплащаме бедра в страни, пуснем кръста. Дишаме. Прибираме дланите. Отново на 4 опори. И сега ги протягаме напред. Котешко протягане. Бърдичката или челото в земята оставаме да дишаме. Оставаме хубаво гърдите да се отворят и да потънат надолу.
И бавно прибираме дланите под раменете. Дишваме дясна ръка, протягаме нагоре, издишваме, мушкаме я под тялото, докато не пуснем рамото в земята. Лявата длан може да прехвърлим над главата или където е удобно, за да натиснем хубаво и да задълбочим усукването. Дишаме. Бавно връщаме дланта близо до лицето. Дишваме, подигаме отново дясната по обратния път. Излизаме в позата, издишваме долу, сменяме страни, лява ръка. И издишваме, мушкаме. Дясна длан преместваме, където ни е удобно. Дишаме. И по обратния път. Излизаме от позата, издишваме, пускаме. Сядаме между пети длани нагоре. Дишаме дълбоко през носа, стабилизираме. Наблюдаваме. И сега подгъваме пръстите на краката напред, като си помагаме хубаво и малкото пръстче да го завием напред. Ако можем, сядаме, ако не стоим по-изправени. Дишваме, отваряме длани нагоре, отваряме сърца. И издишваме, десен лакът се кръстосва от ляв и дясна длан хваща левия палец. Хубави отворени пръсти на лявата ръка, като перата на орел. Това е поза орел. Издърпваме раменете назад и надолу. Лактите напред и нагоре. Дишаме. И отваряме длани, вдишваме отново, отваряме сърца, длани нагоре. И издишваме този път, ляв лакът отдолу, десен отгоре, хващаме десния палец. Хубаво разтваряме пръсти. Рамене назад и надолу, лакти напред и нагоре, дишаме. И издишваме, разкръстосваме. Дишваме, кръстосваме пръсти, опъваме. Отваряме гърди. И издишваме, пускаме длани в земята и освобождаваме стъпалата. Разклащаме, помогне на кръговръщението. Опъваме. И кореняваме дланите в постелката, хубаво разтворени пръсти. Отгъваме пръсти на крака отново, за да избутаме таза нагоре, петите назад, протегнато надолу куче. Даваме на тялото си това, което има нужда в позата. Може да иска пулсация, може да иска задържане. Ставаме безмълвни наблюдатели, свързани с дъха. Разхождаме дланите назад към стъпалата. Изцяло тежестта отива на стъпалата. Оставаме протегнати надолу. Длани далеч. Таза избутваме назад. Дишаме. И прибираме дланите под раменете. Бавно започваме да се изправяме. Леко поклащане, може да свием леко колене. Главата последна. Дишваме, събираме длани над гърди. Издишваме. Сваляме ги пред гръдния кош. Събираме стъпала в предната част на постелката. Дишаме.
Сурия Намаскар, класически вариант. Един дъх, едно движение. Дишваме. И издишваме надолу. Ляв крак вдишваме. Отваряме гърди. И издишваме. Таза нагоре, петите назад. Това е моя добавка към класическия вариант. Една поза дъска. И чак тогава издишваме колене, гърди, брадичка долу. Дишваме кобра. И издишваме куче. Ляв крак напред, голяма крачка. И издишваме, събираме, навеждаме. Дишваме, изправяме. И издишваме пред гърди. Направете рун с десния крак самостоятелно. Оставаме злани пред гърди, дишаме. Събираме стъпала, ще направим виняса вариант А. С поза стол опускаме длани отстрани, вдишваме, сядаме в стол, ръце нагоре. Издишваме, навеждаме. Дишваме, стъпваме назад, дъска. Избутваме се на върха на пръсти напред, издишваме, слизаме на половината път надолу. Ако можете, вдишваме, бедрата остават горе, протегнато нагоре куче. И издишваме, протегнато надолу куче, петите назад. Вдишваме, стъпваме напред, поглеждаме напред. Издишваме, навеждаме. Вдишваме, изправяме. И издишваме длани пред гърди, още два рунда, вдишваме стол. И издишваме надолу. Вдишваме дъска. Издишваме чатуранга. Вдишваме кобра или протегнато нагоре куче. И издишваме протегнато надолу. Вдишваме, стъпваме напред, поглеждаме. Издишваме надолу. Длани пред гърди. Издишваме. Последен рунд. Стол. И разтваряме стъпала, разтваряме длани, стабилизираме дишането. Отваряме очи, свиваме колене, цяла тежест на ляв крак с вдишване, повдигаме десен. Контрашпиц, издишваме с длани, стъпало и звук от гърлото. Изтласкваме напред. Ляв крак нагоре, вдишваме и 10. Може да изплезете език. Освобождаваме се. Всичко това, което не ни е нужно, което замъглява интелекта ни, замърсява енергията ни.
центъра. Отворени сърца, отворени длани, дишаме. Стабилизираме. И бавно сядаме в предната част на постелката, длани напред. С помощта на коремните мускули заогляме гърба и отпускаме назад прешлен по прешлен. Прибираме стъпалата да стъпят близо до седалището, успоредни на ширината на таза. Ръцете са покрай тялото, длани обърнати нагоре. И с вдишване повдигаме таза и прешлен по прешлен гръбначния стълб до раменете. Повдигаме лопатките една по една и хубаво ги събираме към централната линия, да освободим натиска от шините прешлени. Тук си изберете вариант, може да сключите пръсти под гърба, да опънете лакти, да притиснете малките пръстчета в земята. Може да свиете ръце една срещу друга, дланите нагоре. Или да подпрете таза отдолу. И оставаме нашия вариант на позата, дишаме. Вдишваме, избутваме бедрата още маничко нагоре. И издишваме, пускаме гърба прешлен, прешлен. Свиваме колене, кушкаме към гърди, плащане в страни, малки кръчета в колене. Всичко, което имаме нужда. Дишаме. Вариант за гръбначно усукване. Може да бъде така, както краката са свити и събрани. Може да изпънете единия, да останете само другия. Може да ги кръстосате един върху друг. Отваряме ръце в страни, вдишваме в центъра и издишваме, усукваме на една страна краката, слагаме длан върху тях. Гръдния кош и главата в противоположна посока. Вдишваме, връщаме се в центъра и издишваме, усукваме на другата страна. Вдишваме, връщаме в центъра и гушкаме отново бедрата към гърдите. Разтваряме стъпала в страни, хващаме външните ръбове, придърпваме ги хубаво надолу. Разтваряме широко бедра. Ананда Баласана, щастливото бебе. Бебето е с чист ум. Все още не е обусловен, но може да се радва на живота. Да бъде чист проводник на природна разумност. И това е пътя на йога, да се пречистим от всичките обусловености, да се върнем отново към истинната си същност, която е толкова очевидна в бебето.
Оставете краката да се съберат или да се разтворят, или изобщо да вземете позата, от която тялото ви има нужда. И с залюляване по продължение на гръбначния стълб или обръщане на една страна, бавно се отправяме към седнала поза. Настаняваме се удобно в медитативна поза. Изправяме гърба. Обръщаме сетивата към дъха, към потока на енергията, финната субстанция, която изпълва тялото ни отвътре. Усещайки я съживена, балансирана, пречистена. Правим едно много финно космично дишане. Вдишване през носа, издишване през устата. След това вдишване през устата, издишване през носа. Финно, нежно. Хармонизирайки енергията в цялата ни система. Пускайки последното останало стягане, напрежение. Носа, устата, носа. Лечебно, хармонизиращо. Космично дишане. И след поредното издишване се връщаме към естественото дишане. Връщаме дланите нагоре. Събираме показалци и палци в Дhyana мудра. Ще завършим с Сарасвати крия. Като ще използваме мантра. Мантрата е от 8 срички. Първите 4 са Ара, Фат, Са, На. Ара, Фат, Са, На. Вторите 4 са много лесни. Ди, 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 Ди. 4 пъти Ди. Ще започнем с лява длан. При Ара допираме малкото пръстче срещу палеца. При Фат безименния. При Са средния. При На показалеца. Остава лявата в Дhyana мудра. Сега дясна малко срещу палец. Ди, безименен Ди, среден Ди,
показалец. Ди, оставаме в Вяна мудра, лява длан. Ара, фат, са, на, от малкото към показалеца, дясна. Ди, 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 ди. Ара, лява, фат, са, на, ди, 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 ди. Звучи така. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. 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 Започваме от малкото на лявата ръка и след това на дясната. Ара, фат, са, на, една силичка, един пръст се докосва до палеца. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Ара, фат, са, на, ди, ди. Като усвоите техниката на смяна на пръстите, насочете фокуса към междувеждието. Призоваваме, потапяме се в полето на Сарасвати, в това изначално поле, първоизточника на всичко сътворено. Полето на тишината, което съдържа в себе си потенциала, разумността на цялото творение. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. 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 Фат, са, на, ди, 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 ди. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Продължавайте. Оставете ограничения ум да се разтвори. И да остане само чистото поле на мъдростта. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. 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 Ара, фат, са, на, ди, ди, ди. Полугласно. Са, на, ди, ди, ди. Ара, фат, са, на, ди, ди, ди. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Ара, фат, са, на, ди, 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 ди. Ара,
още по-финно, шепнейки. И на ум. Много финна, много дълбоко въздействаща крия. Ето да направи интелекта ни чист проводник за вселенска разумност. Да ни заведе до измерението на Сарасвати, там, откъдето идва цялото знание.
Оставаме в Гьяна мудра. Оставяме мантрата да затихне. Оставаме чиста осъзнатост. Чистото поле на мъдростта. Отвъд всички понятия, мнения, идеи. Изначално, необятно, всеразумно поле. Събираме длани пред гърди. Om Shanti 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 Hari Om Tat. Станете толкова дълго, колкото желаете. Ако искате, се отпуснете назад в шавасана.